Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате днес играме Rocket League и сега хора искам да поговоря малко преди да започнем с матча. Този матч се играе накрая, значи аз вече съм направил два матча, снимал съм ги и двата, направих една, всъщност направих две победи. Но понеже първия път на първия матч играта беше бъгнала и ми беше набавен кадър и самия клип е бъгнал. И в момента единствено вие ще можете да видите последната среща, нали аз в момента играя тази среща след като вече съм изиграл другата. Така че там обяснявам, че съм се рестартирал комп и други глупости, защото аз не знаех, че клипа е бъгнал. Сега тръгвам да правя клипа и гледам, ами той единия матч е бъгнал, чувам се като някакъв, така говоря някакво. И клипа се движи на забързан кадър, а също стоя 6 минути, през повечето време е черен екран. Който си нямам идея защо е така, за първи път ми бълга по този начин и затова сега се налага да заснема още едно мачле, да започваме. Така, както виждате на второ място миначе, бяхме на трето и вау, ако бях оцелил вратата, започваме с 1 на 0. Така, искам си буста. Леле, край ти ни вкараха. Не! Е брат, Тос си вкара чист автогол! Тос си вкара чист автогол! Мале ще го отрепа! Аз гледам да съм на първо място, тук тия нашите си вкарат автоголи. Е бати аматьорите сме, честно. Аз убих един. И то пак ни вкара гол! Е, евала! Рекетират ни. За две минути, даже за 20 секунди. Два гола. Пас си ретардите. Как човек да не се изнерви? Гледайте. Абе, разкарайте се, бе, въшки. Не, бе, брат, не ми я пипай, бе. Абе, разкари се тука, бе, няма да таковаш. Право във вратата. Пада ли във вратата? Пада ли? Не, то си я... Кажи, бе. Тия нас ще му течат до смърт, честно. Не че съм най-голямото про, ама поне вкарвам като трябва. Така. Върнахме един гол. Сега трябва да върнем още един. И пак ли не оцелих тъпата врата, бе? Ааа, не! Сега ако я бях оцелил, просто нямаше как да не влезе. Брат, настрани. Настрани, бе! То топката почти влезе. Не! Нямам буст, нямам буст, нямам буст! И фак, бе, нямах буст! Еге, брат, къде ми изпрати, бе? Автогол! И настрани е такова. У мен не е като нашите във вратата да чистят. Не, бе! Абе, по-добре да не я беше пипнал, бе! Поемането. Хоп с едно. Така. Ох, те си играят много грубо направо. Шубиха ми колата. Айде! Не, отлепих от земята почти. Брата, нямам пара да влезе. Няма да ти дам да влезе. Абе, спри да ме буташ, бе. Рагач такъв. Ох, там бе, прескочи много тъпо. Две минути, нямаме време. Хайде, някой от нас ще няма ли да помогне? Така. Или всичко трябва да върша сам. Ииии, да ти се не види. Давай наш. Оф, много хубаво е такова. Аре, някой да центрира като хората. В момента не знам. Добре. Имаме една минута. Това не е никак много. Не! Поне вкарах ли?
Е, това е! Не мога да ме спрат! Такъв гол вкарах, когато клипа беше бъгнал. Айде искам хеттрик. Бориме се за хеттрик, хора. Ах, фак. Ме няма да ти дам толкова лесно, бе. Е, не трябваше да разкачам, трябваше отдолу да я бия. Мале. Дай мен. А така. Не, този път ще извади. Ох, коня беше пипнал. Сега ще има овертайм. Поне така. Е, край, няма да има овертайм. Абе, да ти фахам и нашия мале, ще го изгоним от тъпи отбор тоя. Казвам ви честно. Еба си ретарда. Смешници. Няма ли как да си сменят тъпите с отборници? Те не, че другите ще бъдат големите прота. Ама тия просто ми писа да ги гледам. Гледай го, какво шибаш стената, бе, брат. И та ли ще влезе, а? Не, тя няма. Разкарай се от пътя ми, бе! Скарай ми се от пътя, бе! Край, тия се карах авто го. Авто го! Няма да се толкова тъпи. Загубихме! Уф, майната му просто! Еми хора, тук ще приключвам с този клип. Всъщност сега ще изгледате и другата, нали, част и направо няма да има аутро, защото аз се радвам сега трябва да направя аутрото, а няма как сега да го направя. Добре, отново отиваме на третата позиция, да факам и живота му, да факам, но какво такова. И да, изгледате просто останалата част и бай-бай. Добре хора, рестартирах играта, рестартирах след това компютъра, защото само след като рестартирах играта не се оправи. Плюс, че минаха 3 часа, защото бях навън. И сега да се надяваме, че всичко ще бъде окей. Okay. Да, добре. Всичко окей. Okay. Не, отново стана много трудно. Изведнъж всичко стана толкова бързо. Уау! Сега се чувствам като светкавица. Лол. Преди беше по-яко, не мога да отречете. Бях голмайстор, а сега... Сега съм автоголмайстор. Не, всъщност сами е малко гадно. О, 1-0 за нас. Не, града! О, мъгъве! Защо трябваше да го казвам предварително, мале, винаги така като каже и става някакъв ужас после. Край, сани вкараха гол. О, добре, не ни. За малко. Аз съм! Ей, влезе топката. Добре, сета, хубаво е, че отбелязахме. Миналия матч беше 6 минути, аз мислех, че ще бъде много повече. Не знам как, но все тая, минало е. Така. Опа! Не! Ей, ако не бяхше оцелил направо. Ай, не, под мене! Така не си на много по-трудно. Аре бе, брат. Не, не излизай! Ох, какъв откачен вратар си имаме. Брат, центрира, брат, центрира. Ако можеш даже я вкарай. Съм с 30 точки. Ох, какво направи? Защо назад, бе? Уоу, фак! Не оцелих. Напред. Ха! И... Аре бе, мен! Ай, коня ме, защо ме бутна, бе? Аре, брат! Та я вкарвах! Ха!
И да факам, не трябваше да я ме бута там нашия. Буст, буст, буст. Ииии, да го факам. Брат, ще гръмна и няма да успя, бе. Това е моя шанс. Пак ли, бе? А, ще откача. Сериозно ли? Не мога да повярвам. Два чисти гола изпуснах. Брат, аре! Няма да обиждам. След клипа. Абе, вие добре ли сте? Не бе! Ей! Идиот! Ух, къде пипат скапани ботове? Ох, чакайте, забрах на къде ми е назад и къде ми е напред. Ай, брат, къде тръгна от вратата, бе? А, този път няма да има пропуск, май! Само аз така си мисля обаче. Този път няма! Може би решаваш гол. Сега ще видиме. Най-накрая то, 1000 гради, 1000 чудеса. И не успях ли да ударя толкова добре, бе? Пази се, брат. Аскари се, бе. Абе, наша, спри да ме буташ. Говедо такова. Не, мале, оу. Това беше на косъм. Не. Защо се повирох към вратата? Напред! Като пич как я... Добре! Добре, остави ми я! Мале, остави ми я, бе! Ти... Идиот! Види го, колко е... Сега няма да оцеля много ясно. Гол! Дайте да биме пък, каквото ще разстава. Йес! Йоло! Йоло, йоло, йоло. Йес, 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 йес. Добре, хора! Аз съм пак най-отпред. Един first touch, браво бе, ти си вати протобил. Така, следващия път може би ще си смениме таратайката. И първо място, моля ти се! Не, тия са били! Жалко! Еми все пак, второ място не е никак зле, при това, че играме на... Както ви казах, и миналия път, играме... Оп, къде бе? Къде е дификултито? Ето го, играме на Pro.